Представи си да се събудиш и да откриеш кръгло петно без коса по скалпа си. Това е алопеция ареата, автоимунно заболяване, което засяга косвения фоликул. Какво реално се случва? Фоликулът се атакува от клетки на имунната система и преминава в преждевременна фаза на покой. В резултат се появяват гладки кръгли участъци без коса, често по скалпа, като може да се засегнат брадата, веждите и миглите. В редки случаи се стига до опадане на окосмяването от цялото тяло. Отключващи фактори са преди всичко генетичната предразположеност, стреса и имунния дисбаланс. Други причини са възпалителни заболявания на горните дихателни пътища, зъбите и хипофункция на щитовидната жлеза. Добрата новина е, че често настъпва спонтанно възстановяване на косата, а при упорити случаи съвременното лечение включва локални медикаменти, миноксидил, активни лосьони и шампуани, мезотерапия, плазмотерапия и много други. Това не е просто косопад, а заболяване, налагащо лечение. Ако забележиш подобни промени, дерматологичният преглед е задължителен.